Ето какво да ядеш, когато искаш да отслабнеш. Ето какви храни да включите в храненето си, когато целта е отслабване. Номер 1. Яйца. Яйцата са топ храна в диетата за отслабване. Богати са на протеини, които ни държат сити и ни помагат за покачване на мускулна маса. Още повече, те са нискокалорични и съдържат важни витамини и минерали. Номер 2. Авокадо. Авокадото е неизменен съюзник в нашата диета за отслабване. То е пълно с полезни мазнини, които са важни за хормоналната среда и нашето здраве. Номер 3. Ягоди. Освен вкусни, ягодите са богати и на витамин С и антиоксиданти. Номер 4. Зеленчуци. Съдържат полезни влакнини и малко калории. Те осигуряват ситост и благоприятстват храносмилателната система. Броколите и спанака са само някои от топ зеленчуците за по време на диета за отслабване. Номер 5. Пилешко бяло месо. Пилешкото или бялото месо е едно от най-добрите меса за по време на диета за отслабване. Когато на протеин, то ни подпомага да запазим мускулната си маса. Също така е лесно за усвояване и бедно на мазнини. Забравяйте, приятели, разнообразието е балансът и ключът. Включете тези храни във вашата диета и ги съчетайте с спорт. Отслабването ви ще стане все по-лесно и по-приятно. Харесайте и споделете този видеоклип на ваши приятели, които имат нужда да чуят това, и за още полезни видеа не забравяйте да ме последвате.